Максималният хоризонт за реално прогнозиране днес е 3-4 години. Промените настъпват твърде бързо. В някои части на планетата обаче, бъдещето по същество вече е настъпило. Свикнали сме да мислим за бъдещето като за подобрена версия на настоящето, но това съвсем не е така. Сегашната ситуация в Близкия изток, в много части на Африка или в Украина, е бъдещето. Броят на подобни сиви зони света само ще нараства. Още сега някои държави съществуват само на картата. Света не са останали повече или по-малко суверенни независими държави, а техният суверенитет, дори този на Съединените щати, е непълен. Това са думи на руския историк Андрей Фурсов. Източници за тези негови думи ще ви оставя както винаги в описанието и коментарите под това видео. Той казва нещо тук много интересно. Свикнали сме да мислим за бъдещето като за подобрена версия на настоящето. Това е винаги, считам за всяко поколение, важи тази сентенция. Сега в момента ние сме настроени позитивно по отношение на Украина, позитивно по отношение на това, което се случва в Близкия изток. Очакваме в един момент нещата да се оталожат, да се успокоят. Доколко обаче това е вероятно според Андрей Фурсов, това не е много вероятно. И той дава един много хубав пример. Това, което се случва в момента, някога е било бъдещето и хората са очаквали нещо много по-добро от това, което е в момента. Така че да не живеем в една илюзия, че не може да стане по-лошо по отношение на който и да е конфликт, защото знаете, че войната в даден момент тя вече започва да има собствена логика. Война се започва когато искаш, но я приключваш когато можеш. Това е също една много стара сентенция. В момента това, което виждаме по отношение на Украина, е, че дори да има желание от някоя от страните за мир, няма такава възможност. Това може да го толковат както искате. Също така, факта, че някои държави съществуват само на картата, това е нещо, за което аз лично бих настоял да се говори повече, защото, особено след Втората световна война, зависимостите станаха страшно големи. Зависимостите, разбира се, от тези, които е спечелих Втората световна война, разбира се, в това число сме и ние, първо към СССР, после към Американската империя. Ние обаче не трябва да сме крайно самокритични, трябва да все пак да кажем, че в това положение са почти всички държави, няма напълно суверенна държава. В крайна сметка всяка една държава по един или друг начин зависи от другите велики сили. Да не кажа и регионални понякога. Но тук на Балканите в случая всички са едни пешки в ръцете на големите. В случая на Съединените щати, разбира се, Сърбия се опитва да играе на малко по-различна роля, но и там видяхме, че те са изнасяли страшно много оръжие за Украина, спечелили са едни добри пари в крайна сметка. Така че всеки си гледа интереса, но просто вземете Балканите и вие ще видите, че няма една държава, която да отстоява нещо свое. Румъния се опитва по отношение на Украина. Дали американците обаче ще им позволят след всичко това да откъснат нещо, е друг въпрос. Тук има една Турция, нашата съседка, която се утвърдила на регионално ниво и бих казал, че пръстите са и доста широки по отношение на Албания и Босна. Това не е тайна. И тук виждате за какви зависимости става от Албания и Босна, т.е. зависимости към регионален играч, да не говорим за Съединените щати. В нашия случай има една приказка, че сме васали на васалите. Т.е. че сме васали на Брюксел, които пък са на Съединените щати, и това въобще не е кой знае колко далеч от истината. В такова положение сме се докарали. Това, което казва Фурсов, аз мисля, че тук няма нещо, с което да не се съгласим. Разбира се, това е моето мнение. Имате право да сте несъгласни, да пишете в коментарите. Умишлено съм оставил абсолютно всички коментари. И докато преди триех някой от тях поради вулгарност, сега дори това не правя. Така че пишете каквото искате. Няма да правя като други ютубери, които спират коментари. Пишете. Ще продължа със следващия цитат. За Русия, обръщането към изтока е единствения начин да се задържи на повърхността. Всички помним обръщането към Запада през 90-те години и до какво доведе то. Но обръщането на изток е тактическа стъпка, от която не трябва да се очаква много. Същия този Китай винаги ще играе собствената си игра. Икономиката му е твърде голяма, за да има стратегически съюзници. Съюзниците на Китай винаги са временни. Индия е твърде силно обвързана с британската общност и нейният политико-икономически елит е вкоренен на Запад. Затова всички разговори за съюз на Русия, Китай и Индия като глобална сила, която да се противопостави на Запада, са наивни.
Сега, тук доста хора ще се разочароват, знам, че има много, доста поддръжници на този съюз Русия-Китай, но тук аз отново ще се съглася с Фурсов. Знаете, че понякога нещата, които ги представям, не се съгласявам с тях, но го правя и ги представям, защото все пак е важно да се види алтернативната гледна точка, но тук в случая, относно икономиката на Китай и тази на Русия. Когато говорим за някакъв съюз, в случая икономически, трябва да имате равни начала, когато влизате в него. Или поне на някакъв по-късен етап вие да се изравните. По отношение на това кой какво дава, кой какво прави, с какво разполага, какво е неговото влияние и така нататък. В случая китайската икономика, нека да си го кажем директно, е много по-силна от руската. Китайската икономика е много по-силна от всяка икономика, ако тръгнем да ги сравняваме по-единично, разбира се, с изключение на Съединените щати. В това отношение Фурсов не пести нещо много важно, а именно, че този съюз в някакъв момент може да се превърне в зависимост. Това е което означават неговите думи, защото когато имате малък и голям, тук пак казвам, говорим за икономическото отношение на нещата, когато имате малък и голям, в някакъв момент малки започва да зависи от големия. Ако искате, можем да вземем Европейския съюз, защото е много нагледен пример, и конкретно нашата България. Постоянно ли се повтаря как ние сме съюзници в Европейския съюз, в НАТО? Ние няма как да бъдем съюзници с държава като Германия, когато говорим за икономика. А честно казано, дори да говорим и за военно отношение, пак не можем да бъдем съюзници. Именно защото разликата е прекалено голяма. Това, с което ние допринасяме, ако въобще някъде допринасяме с нещо, е в пъти по-малко, в много-много пъти по-малко от това, което прави една Германия. В това отношение разбирате, че ние няма как да си съюзничим. И сега ще се върна малко по-назад в историята, за да ви дам пример относно съюзничеството на България и Германската империя по време на Първата световна война. То, разбира се, е военно сътрудничество, военен съюз. Тогава, разбира се, германската армия е по-голяма, има повече възможности за действие, по-богат арсенал и така нататък. Това е едно на ръка, но България тогава, тя тук е била важна и е била важна армията. Тук сега в момента вече ние само си говорим в наши дни за територията и нищо друго, но тогава действителност армията е била наистина силна и е била армия, на която е можело да се разчита. Защо? Защото България малко преди Първата световна война, тя на практика изнася Първата балканска и след това губи във Втората балканска, но за да загуби България, тя трябва да бъде нападната от всички свои съседи. Това говори достатъчно какво могат да представят българите във военно отношение. Германците знаят това, именно заради това, понеже ние тук сме сила, която може да се справи с всеки свой съсед, ние ставаме техни съюзници, т.е. те ни предпочитат. Между другото, тогава ни предпочитат и силите от Антантата. И в крайна сметка, вие знаете как България губи войната. България губи войната, след като тук се изсипва на практика Антантата и всичките и съюзници. И разбира се, в същото време Германия пада. Така, това по отношение на съюзничеството. Китай е сравнително организирано общество и строгия социален контрол там е норма. На Запад възможностите за социален контрол, който през последния половин век успешно се превърна в социално обучение, се умножават благодарение на техническите възможности. Те разполагат с послушно, конформистко население, което ще прави това, което му се каже. Но ситуацията в Русия все още е различна, както в социално, така и в техническо отношение. Освен това, ние имаме едно прекрасно нещо, такава ценност като социална справедливост. Първо, тя съществува в руската култура от самото начало и второ, тя е мощно подхранвана от социализма. Ако един индиец възприема социалната несправедливост нормално, т.е. заради кастовата система, ако да речем един бразилец се възприема нормално, защото живее в периферна капиталистическа страна. За руснака това не е нормално. Сега, по отношение на западните общества и относно тяхното послушание. Защо е така? Така е поради простата причина, че стотици години, векове наред, те са били смачквани самите общества, западните, тогава, когато е трябвало да бъдат смачкани. А сами знаете за инквизицията, сами знаете за публичните екзекуции, публичните мъчения. Това са неща, които в Западна Европа през вековете са били нормални. Тук дори няма нужда да намесваме колонизацията и процесите около нея. Стотици години това нещо се прави. В един момент вие вече имате едни общества, които те знаят, че когато се наложи, на чисто подсъзнателно ниво дори ако щете, когато се наложи, те ще бъдат окрутени. В наши дни има една иллюзия, че ако си на Запад, ти можеш да излезеш и да кажеш
това, което мислиш, ако изразиш, да бъдеш себе си. С голямото условие тук, че това можеш да го направиш, ако влезеш в съответната рамка. И тук идва въпроса за каква свобода говорим, ако трябва да влизаме в конкретни рамки. Вземете пример за проблемите с чернокожите, които станаха преди години. Говоря за чернокожите в Съединените щати, когато един чернокож полицаите при ареста го убиха, тогава станаха големи протести, излязоха чернокожите по улиците, така нататък. Оказва се, че въпросният осъден е осъждан престъпник множество пъти, но в крайна сметка медиите го изкараха като светец, точно защото не можеше да се каже нещо по това направление конкретно. Ако вземете ЛГБТ, отново ще видите, че вие не може да кажете всичко. Вие отново трябва да влезете в риториката, която вече е установена. Ако говорите за Втората световна война, вие отново трябва да влезете в определена риторика за Втората световна война. Примери такива могат да се дават постоянно. И именно това говори за изкуствената свобода на словото, която е наложена там. И забележете нейното вярване, че тя съществува. Сега той дава примери с Бразилия и Индия. В Бразилия, конкретно там имате една, бих казал, силна сегрегация между белите и черните, но това пак е нещо, за което не се говори и за което не е удобно да се говори. Защо? Защото казвате не на расизма постоянно, по всякакви големи форуми, събития и всичко от световен мащаб, но същевременно не обръщате внимание на Бразилия. Какво имам предвид? През 2014 година в Бразилия имаше световно първенство по футбол. По стадионите масово хората бяха бели. Да кажем от сорта на 90-95% от привържениците на Бразилия по стадионите бяха бели. Тук излиза въпроса, при положение, че Бразилия има толкова много чернокожи в своята страна, защо съотношението не е 50-50? Или да кажем 60-40, 60-30, 65-35, нещо по, както се казва, да не бие на очи. Именно защото имате класово разделение, социално, финансово разделение, всякакво, и това нещо никой не му обръща внимание. В Индия, относно кастите, то се знае, че касти в Индия има, че има страхотно разделение. Изключително много зависи от това къде и как ще се родиш. Въпреки това, Запада си затваря очите. Защо? Защото не може да промени нещата и защото няма интерес да го прави. Защото представете си, Индия и Китай, макар че Китай е тръгнал по този път вече, Индия конкретно да тръгне да се развива по модел, който да премахне тези класови разделения, и да изкарва все по-образовани и по-образовани хора с това население, което Индия има. Ако те изкарват все по-образовани и по-образовани хора, това ще създава само повече и повече проблеми на Запада. Последен цитат, след който приключвам. За да създаде нов ред, новия управляващ ред трябва да разруши стария и да създаде ситуация на социална катастрофа. Това е хаосът. Съпротивата срещу хаоса е много важно и много необходимо нещо. Съпротивата се състои в това да възпитаваме децата така, че да не гледат TikTok или някакви изроди, а познавателни програми, така че да слушат нормална музика, която не удря по гениталите, а доставя удоволствие на сърцето и ума. И е много важно да не допускате социалната зараза в дома си. И за тази цел семейството трябва да е много по-силно от улицата и дори от училището. Въпреки че аз имам много добро отношение към училището. Така че една от основните форми на съпротива срещу този хаос е да се укрепи семейството. Укрепете семейството си, имайте деца, възпитавайте ги и станете държава в едно лице. В лицето на вашето семейство. Това е тема, която е актуална, бих казал. И е хубаво, че е актуална. В крайна сметка, той тук споменава TikTok. И това, което прави много силно впечатление по отношение на TikTok, е как съществува TikTok в Китай и как съществува TikTok на Запад. Съдържанието, което може да видите в западния TikTok, е едно много по-разкрепостено, вулгарно, докато китайският TikTok там има граници, има норми. И китайските деца не могат да видят, нека да си окажа направо, тези глупости, които гледат западните. Разбира се, той поставя семейството в центъра на всичко и освен, че абсолютно ще се съглася с неговите думи, ще ви дам един пример. Как функционират турската и китайските икономики? Двете имат нещо изключително общо помежду си и това е, че може би 90% от малките и средни бизнеси са семейни бизнеси. Това нещо на практика е един от стълбовете на икономиките в съответните държави, що се касае до малък и среден бизнес. По отношение на семейството, какво точно възпитават в днешно време младите хора? На какво ги възпитават?
Първо, въобще не се дава такава насока нито от държавата, нито от обществото, нито от училището. Тук говоря конкретно за България. Вие нямате такава насоченост. Сами виждате, че хората или не се женят, женят се, развеждат се. Това въобще не е, нали, някаква цел сама по себе си. Тоест някой да завърши училище и една от основните му цели живота е да се ожени или омъжи. Това нещо, което е изключително фундаментално, е с разбиране, че вие може да го направите, може и да не го направите. Тоест може да създавате деца, може да не създавате, както на вас ви е угодно и добре. И разбира се, когато един млад човек влезе в живота, да си го кажем, направо отвори TikTok, Instagram и всички тези социални мрежи, които на практика го разсеяват от основните и важните неща, социални мрежи, които постоянно го изкушават. Било то с сексуалност, ядене, пътувания, каквото искате. Продуктите могат да бъдат много, да не говорим пък, нали, вече са материалните неща. И този млад човек, той постоянно е разсеяван с тези неща. Същевременно, това нещо, че той трябва да гради семейство, да има деца, дом, това нещо въобще не присъства в училищата, да си го кажем направо, като форма на обучение, като форма на насоченост. И на практика той няма как да има в себе си тази мисъл, че той трябва да излезе и да започне да гради. Това, което искат голяма част от моите хора, е да завършат училище и да печелят добри пари, независимо от какво. Това е масово мислене. Дали ще е тук или в чужбина, даже много хора, веднага млади хора, се изнасят веднага в чужбина, както се казва, да си търсят късмета или пък с уникалния план да учат и да се опитват да пробиват каквото и да значи това, да си уредят живота и така нататък, клишетата. И в един момент сами разбирате, че това нещо се отразява на държавата. Ако моите хора не правят, не създават семейства, няма как самата държава да надгражда. Това е от мен, благодаря ви, че ме изслушахте. Ако искате да подкрепите мен и канал, можете да го направите като се абонирате за него. В Patreon съм качил един мой коментар за ЛГБТ, разбира се, има и много други материали там. Може да се абонирате и ще имате достъп до всички тях. Конкретно за този мой коментар относно ЛГБТ, той е абсолютно безплатен, може да го изслушате в Patreon. Не съм го качил тук умишлено заради така наречената цензура, която под една или друга форма се налага тук в YouTube. Благодаря ви още веднъж, че ме изслушахте и до следващия път.